Здравей, България! Синдикатите в МВР заплашиха с впечатляващи протести, ако не бъде изпълнено обещанието за сериозно вдигане на заплатите с между 30 и 50% от 1 януари 2025. Знаете, че се коментира дали да се отлага или не това увеличение на заплатите. Само за МВР са нужни над 1 200 000 000 повече. От синдиката на МВР посочват, че ако заплатите им не бъдат повишени от 1 януари, те ще се приближат обидно близко до минималната работна заплата у нас. И е даден пример, че минималната ще стане 1077, което е разлика от не повече от 300 лева до най-ниската заплата на служител на МВР с полицейски правомощия, по сметките на синдикатите. А всъщност това, което се коментираше през последните седмици, е вероятност дори да бъдат замразени тези увеличения, което предизвика смут в системата. Вчера чухме от министъра на финансите друга идея за увеличаване на заплатите, обаче на стъпки от 1 януари, например с 10%. Иван Савов, криминалист Иван Савов е в нашото студио. Здравейте! Добро утро и на Филип Гунев, който е бивш министър на вътрешните работи. Те са тук, за да коментираме, бивш заместник министър на вътрешните работи. Тук сте, за да коментираме тази тема, по какъв начин трябва да стане разпределението на средствата. Първо, дали изобщо е нужно увеличение в момента, дали трябва да бъде на тези стъпки, които предлага министъра на финансите, дали трябва да се каже първо реформата, после парите, или пък нещата могат да се движат някак едновременно. Господин Савов. Като бивш лидер на най-големия синдикат в МВР, председател на контролната комисия и учредител, съм водил този същия разговор преди 15 години. И риториката беше абсолютно същата. Говореше се за реформи, говореше се за това заслужават ли полицаите заплати и същите неща. Общо взето едно към едно. 15 години по-късно сме на същото ниво. Заслужават ли полицаите заплати? Да, заслужават, защото полицаите са единствените, първо с които си мият всички омазаните ръце, когато стане нещо и когато има избори, и при всякакъв вид сътресение в тази държава полицията е натопа на устата. И второ, това са хора, които традиционно работят в изключително враждебна обстановка, която е вредна не само за живота и здравето им, а вредна е за всички около тях. Говоря за семействата на полицаите. Лично аз в моето семейство имам действащ подслужител и аз съм бивш служител също. Вчерашният случай с самоубийството на колегата, което вие не отразихте по медиите, за съжаление. Отразено беше и се припомни защо. Също е показателен за това в какви условия работят служителите. Между другото, знаете ли, че всяка година има поне по един-два случая на полицаи, които се самоубиват? Господин Гунев, смятате ли, че случаите на самоубийство имат връзка с враждебната среда, с ниското заплащане, и тези протести, които се задават, според вас с основание ли са тези сравнения с минималната работна заплата? Важи ли за всички или има, категории, които са привилегировани, хора на терен, които наистина са с обидно ниски заплати на фона на други? Тоест разпределението дали е справедливо вътре в самата система, според натовареност, риск? И в МВР има от тези 50 000 души, които са по щат, има и 15 000, които са вишисти, и други 25 000, които са средно образовани, и още и към 10 000 са на трудови договори. Те са някакви технически лица. И проблема, който се поставя, нали, ясно от синдикатите, е, че именно тези, които са със средно образование, масата 25 000, да не говорим и тези, които са на трудови договори, са с много ниски начални заплати. Значи при тези трудови договори има и близки до минималната или на минималната дори. И там при тях определено има какво да се желая, тъй като за да привлечеш някой, една за по-стартова заплата от 1400 в голям град не звучи привлекателно. Но това, което трябва да се има предвид, че откъде идва този милиард? Защото ако ги дигнем, нали, на тези 25 000 по 500
лева да им ги дигнем, да ги направим 2000, както те искат, те не се получава 1 милиард, а се получава 100-200 милиона. А защо е толкова много общата сума? Защото дългосрочно служителите почват там вече, нали, ако си служител с 10-20 години опит, те всяка година първо ти се увеличава с по 2% заплатата за прослужено време. Ако си бил 20 години си работил, теб заплатата ти вече не е 1500, ми е към 2200 и 300. Нали? Това за най-ниското ниво служители. А ако си пък вишист, там вече тръгваш от 2 и нещо и вече ти е към 3 и нещо. А към това се прибавя една възможност, която се даде преди години, която е доста така, в някакъв случай, демотивираща за системата, е, че хората, които път пристигнат и могат да се пенсионират, те върху тия три нещо почват да си получават и пенсията. Какво и вече са тези хора в системата? Ами това е някаква спекулация. Аз да ви кажа, се опитах да установя. Миналата година Калин Стоянов каза 500, предната година Рашков каза 1000 и нещо. А други министри казват 5000, 7000. 7000. Да, 7000 казва оня ден господин Вучков. Да, но така или иначе има този проблем и там хората вече могат да получават и по 5-6 хиляди лева. Тези хора сега, като им се дигне с по 30-40% заплатите, вие ще имате, нали, и това не ви говоря за полицейските шефове, които са, нали, с наистина големи заплати, ще има една категория с много високи заплати. В същото време тези най-долу наистина ще си останат с под... дори с тая промяна, масата ще бъде с по 2000. Вие сте показали някаква сума с пенсия плюс заплата. След секунди колегите ще ви покажат. Да. Има ли според вас начин за по-добро насочване на средства точно към тези, които са с рискове, с враждебна среда? Ползват ги всички да си мият изцапаните ръце, казахте. Точно не винаги така, са ръце. Да. При тях ще отидат ли на практика тези средства? Мисля, че анализът, който чухме, беше няма достатъчно добър. Те, че ще отидат средства, ще отидат. Въпросът е, че при няма кого? Да отидат достатъчно. При тези, които заслужават повече, а ще отидат и при хора, които и в момента взимат доволно високи заплати. Между другото, средната заплата в МВР се изчислява доста неправилно, защото, говорейки за заплати в МВР, се взимат не само заплатите на полицейските служители, огнеборците, граничните полицаи, хората, които работят на терен и в службите, взимат се заплатите и на тези, които работят в министерството, включително и на професионалното висшето ръководство. Тоест най-високите. Точно така. И те вдигат общия процент. Нека да видим тази графика. Преизчисляване и диференциране на заплащането. То не е сложно. Просто да има желание. Преди да видим графиката, това говорене за реформа, за да бъдат полицаите на терен, тия, които са в най-трудните условия при най-големите рискове, за да получават по-добри заплати и по-добри условия на труд също така. Реформа каква според вас е необходима? Трябва ли да се прегледа дали наистина са необходими толкова пенсионери, които получават и заплата, и пенсия? Дали трябва да се прегледа администрацията? Спекулира се с цифрите. Вие не знаете. Че са около 4000. Но това няма значение. Ти не мога да ги уволниш тях. Няма как да наемеш 4000 души и утре това ще ти отнеме 10 години. Проблема, знаете ли? Млади кадри търсите пък, а пък остават хора. Проблема е, че тия хора запушват по вертикала движението в службите. Пуснете графиката, защото работещ пенсионер, той се бетонира на позицията, на която е. Той няма никакъв интерес да прави каквото и да било, защото той взима добри пари. Това е пример, нали, за заплата за тези, които са средно, с висше образование и с пенсионерите, така наречен. Той почва с 2300, с добавените средства, така нареченото прослужено време, вече отива на над 3000 лева заплатата. Като се сложи пенсия, отива на над 4000, а може и над 5. И той се очаква вече с 30% увеличение да отиде на над 6. Това са средни ръководни кадри и нагоре, с които се имат по 20 Какво години. Какво е среден ръководен кадър за едно началник, РФУ? Началник сектор. Това е заплатата на началник сектор. 2300-400 лева. Но който вече има 20 или достигнал е така на моя възраст, на 51, вече може да се пенсионира. Ама ви сте добавили пенсията ли тук?
Пенсията, да, те си получават и пенсията, и заплатата. Плюс пенсията и накрая с увеличението. И накрая увеличението, нали, което се очаква от още 30% на основната заплата, защото то се дига не само основната заплата. Това 65 000. А това е бонусът, това е бонусът, който всеки един получава при напускане на системата на МВР. И много хора го очакват. Значи той с този бонус, както е 65, той очаква сега да му стане 100. Ако се пенсионираш, получаваш ли го? Не. Като напуснеш системата, получаваш. И много хора влизат там и той почва на ниската заплата, защото очаква 20 заплати накрая. Значи има много, към тези имат допълнителни дребни най-различни пари, които синдикатите през годините се борят за нощен труд. Но синдикатите сега казват, обидно близко ще... Ами те говорят за масата. Масата, те, това са, тези случаи също са хиляди, нали? Но това, там отива 1 милиард. В масата... ще отидат. Значи на касти е МВР. Имаме едни деца масата и едни други, които също не са малко, да има някакво разслоение. То е нормално, каквото има някакво разслоение, но в момента така се образуват заплатите, че ти за да дигнеш на тия най-низките с 500 лева, дигаш, трябва да дигнеш на всички нагоре по веригата. Добре, и като дигнеш нагоре по веригата, вместо 200, отива на милиард. Може ли... Знаете, че всяка лоша структура представлява пирамида. Менеджмент обикновено е на върха и то е малко като бройка. Примерно 5, 6, 7, 8 души, които са ръководни. И надолу, колкото по-надолу и по-оперативно става в дейността на служителите, толкова повече стават те. В МВР пирамидата е обърната. И това го знаем от 2008-2009 година, когато започнахме да ги дрънкаме тези неща. Тогава започнахме и за реформи да говорим. Сега сме 2024 година. Няма реформи. Да, още говорим. Може ли нещо не по отношение на заплатите, а на организацията? В един анализ на Института за пазарна икономика, чета под 10% от общата численост на областната дирекция са полицаите на терен в областите Смолен, Силистра, Кърджали и Столицата. Е? Най-много, близо 15% дела им в областите Перник и Ямбол. Другите хора какво работят всъщност? Има полицейско разследване, което... представлява всъщност, това са така наречените разследващи полицаи, които са хора не работещи на терен, хора извършващи различни процесуално-следствени действия, работещи по досъдебни производства. Имаме ли нужда от толкова много хора, които не са на терен? Да. В смисъл, има ли проблем в съотношението? Това също, тези служители също се причисляват към тези, които са работещите, опериращите служители. Mm-hmm. Има оперативни работници, които не са униформени. Има експерти, чай, тъжи, администрация. Са много, да, но има и много голяма администрация. В областните дирекции и страната, и в главната дирекция национална полиция има припокриващи се длъжности. Има цели звена, които се дублират. Да не говорим, че и в самото министерство на централно ниво има такива звена, които спокойно от три дублиращи се звена, едно или две могат да бъдат... Кое, например, се дублира три пъти? Кое три пъти? Точно така. Човешки ресурси имаш на всяка. Човешки ресурси, контролно-методически служби. Имаш стотици хора. Разни ресурси. Статистици, хора, които... Извинявайте, за един полицейски участък има човешки ресурс там, има си към областната дирекция, към областната, и има си в МВР, в центъра на София, така ли? Да, и в София, и в главни дирекции, и в областни дирекции, всички структури. Значи, ние имаме проблем, това, което те казват, нали, 10-15% са на терен, ти имаш и някаква специализирана администрация. Това са тези, де дават паспорти, дирекции, миграции и така нататък. Нали, това е... Тя пак е администрация, но специализирана. Ти не може да... Но имаш обща администрация, където е проблем. И тя там е много неефективна, защото е разбита на 28 области и се повтаря навсякъде. Ако ти направиш някаква реформа на труда, и това в много европейски страни, те затова като ни измерват с европейски страни, там има тип реформи, където вместо да имаш 28 счетоводства и 28 финансисти и такова, и човешки ресурси, ти може да ги укрупниш. Голяма е темата. Да. Ще се обсъждате първа. Чакаме да видим дали някой пък, дали след 15 години, пак надявам се, не си говорим абсолютно същото. И това да е една черна дупка, просто да се излива без ефективност. Ами няма как да ми спреш сега заплатите, защото тия реформи те ще отнемат години. Ако чакаш реформите, едни такива неща са сложни. Знаете ли, проблема е, че до там се стигнало в МВР, че истинската реформа е болезнена. И никой от политическите ръководители, без значение от коя партия са излъчени, не иска да хване той горещия картоф и да го извади. Това е цялата работа.
Да, ама междувременно сме страната в Европейския съюз, която отделя най-много пари за полицаите от вътрешния продукт. А това, между другото, е спекулативно. Спекулативно ли е? Абсолютно спекулативно. Ето ги данните. Да, да, аз ги гледах данните и даже гледах как се ги изчислили. Средно 1,7 в Евросъюза, ние сме 2,5. Не е ли вярно това? Да, 2,5 са 4 милиарда и половина. Института за пазарна икономика, негови данни. Знам, вчера гледах статистиката на Евростат, но 4 милиарда ние не даваме за МВР. А къде сме сред страните от Евросъюза? Единият добър критерий е по брой полицаи. В България има действително по-висок брой полицаи, но те там взимат и гранична полиция, която 8000 души. От 20, те са казали, в България има 27 000 души. Да, има значение дали се добавя и се дели. Благодарим ви много за сега толкова по този разговор. Ще видим как ще реагирате синдикати и вътрешен министър, който и да е той. И финансов също така. Благодарим ви много. Към политическите теми в